Бразилия. Много, много красива състезателка. Екзотична. Много артистична. Аз лично много я харесвам. Ясно. Двайсет и една годишна е. Много е трудна тази серия от скокове. Четири поредни скока Житентурна. Ой, много груба грешка за една точка. Но много правилно се усети да вземе резервен уред на време. Интересен финал. Да, и